Вече пуснато ли е? Да, да. Ето, връщаме се. Да, ето, че сме даваме плей. Ще видим дали е по-добре. Нека хората в чата да кажат дали има лагов все още. Да. Чакай, че то забило и тука, братле. Жестоко забило е тук. Само да спре стрима. Да ни смучи от интернета. Човек. Ами... За сега нищо интересно, но този Джейс наистина... Вече има цяла мурама на Джейса. От изключително много... Има цяла мурама, дами и господа, каквото е това, бъртле. Кажи ми, обясни ми мурама на твое. Аз като им видя ламера. Мало, тук ти им файт. Джейса го хванаха обаче, но... Мисля, че той дори може да се обърне. Да. Вижте, шерън тия демидж. Джаран скача обаче, но няма фолла. Пето горе на Китона. Джаран умря за секунди просто. И вижте, този Джейс толкова голям. Вау, the damages. Да, този демидж, който си излед тук беше, наистина оверлоудът. Дойде на екран. Езрел и Маускара току-що пристигнаха. Може би ако бяха тук, ще имат доста голям дифференс, но и Казикса не беше в тимфайта. Да. Сече им още на хората. Сече ми, съжаляваме за което, но просто няма какво да направим. Не сече, твърди гръми. Може би. Да, значи да, съвсем скоро ще се оправи всичко. Не, то е окей, може би от самия човек. Да, може би на всички, които ми сече, мога да натисне F5, за да ви се рефрешне браузъра. За малко стил на, на Дракона, много добре е за Ultimate. И Miss Might на Лисина. Да. Но един приятел успя да секюр на кила. Да, това, което е интересното, че нали аз предрекох, че ти има, т.е. че ти има приятели и трябва да имат голямо предимство. Защо? Заради Казикса и заради Варуса и заради Луто и въобще заради Джейса. Рефрешне си стрима, ако ви лагва все още. Гледай там чата, питай. Да бе, гледам, аз това ми казвам, ето сега ще направя официално писмено обръщение към всички вас, само че няма да е на български. Този Джейс е толкова няма голям. Да, даже на български ще направя. Този Джейс е толкова голям. Ето, тук. Не знам по какъв начин го трябва този Джейс. Трябва някакъв all-in fight, но мисля, че дори тогава е малко късно за камбек. Защото дори да локнат Джейса, казах, че ще е човек, който ще убива. Толкова много демидж, Маузахара трябва да лутне. Не знам защо Маузахара не лутна и флашна. Можеше да ултиматне тук и може би щяха да убият Казикса. Но ги е страх, разбира се, има го този момент. Доста са назад, както се вижда, не е толкова голда, колкото experience wise и като цяло голда е в правилните хора. Мисля, че разликата в мида трябва да е поне 2000 голд. Да, ето 2000 голд точно е. И това е много... Дори е купил Oracle Jason, това е доста странно. Не знаем защо го е направил. Иска Vision, но не смятам, че той трябва на този, в този момент играта да хаби голд за такива неща. Той трябва да, той колко да сноуболне Oracle? Все повече. 400 голд е Oracle. Wow. Трябва да сноубол повече и повече. Ето виждате, фанат тук пленгата, флашва обаче. Лисина също... Но това... Този ултимат на Jarvan беше доста безпроблемен, тъй като имаше флаш пленгата. Да. Казих се, продължава сплитваш ботъм, новото фарми топ. И се връщат пак на начална позиция отбора на Ломбо Комбо. Не могат да хванат никой. Аз като цяло, кой е влезен в този мач като фаворит? Никола. Петимата ми, значи все пак да, това се оправдава с това очакване. Да видим сега какво ще стане. Уау, ето го инсект плея, но има Hourglass Александър. Insect Play. Ами да, точно това е. Insect Play е, че първият Далфира е Малхазар, въпреки че бахти армор от началото на играта. Да, просто мацки много демидж имат. Ай, Джейса прави нечовешки демидж в момента, но виждате, много на малко е Джейса и това е много добър ултимат на Езрела. И ето този Оракъл в момента тези 400 гол са фърли на вятъра, защото умря и... А, имаме момиче в стрима. Две. Добър вечер. Не се изчервяй, брат. Не, не се изчервям. Те някак да ме видят, виж колко съм малък, брат. Знаеш ли колко голям мога да ставам? И като ме погадиш, ще ставам все по-голям, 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 по-голям. Нека се фокусираме върху играта. Накрая, брат, някакът джогат е така. Добре. Две даже. Благодаря ви, че сте с нас, Мейда.
Те не са с теб, са с играта, бе. Добре, аз съм с тях тогава. Добре, варева. Не, ще го... Ето, разбира се, кой ще... Не знае, но защо, обаче... Е, стига, бе. Смен ли си? Стига, бе. Не, не, не. Чогато съм... Стига, моля те, спокой се. Тъжен е, както виждаш Дезинга, чупи клавиатурата, не дейте да го раз... Не, то гледай, то ми пише, your message was not sent because you are sending messages too quickly. Damn. Excuse me. Да. Но, казах се взема синята, не знам, защото Джес според мен ще е много по-вре в него. Казах се ръч на Guardian Angel, това е доста интересно. Няма още му Романа дори, но е ръч на Guardian Angel. Може би точно заради бърз на Маус Харт. Според мен беше по-вре да си купи Quicksilver Sash обаче. За да може просто да Quicksilver Sash от имата. Аз мисля също като те, братле. Наистина, е сега ако ме питаш какво бих казал, ще я да кажа точно това. Не знам, може би като цяло го е страх, че ще го фокусват, макар че Джейс трябва да е primary target в момента. Кой пише толкова много, че толкова гледа? Майка ми живота. Не знам, човек, някакви неща се случват около... Мача, Зинг. Да, оставете ни, моля ви. Оставете ни, много малко му трябва, за да го разсеете, моля ви. Да, наистина, толкова малко ми трябва. Много малко му трябва, наистина. Хаштаг знаеш, да. Точно така. Това в чета много популярно, мисля да спра да го ползвам, но вие ще продължите, че не знам какво ще правим. Нека се фокусираме, разбира се, на върху играта, крайно време е. Да, крайно време. Ама не, аз какво да се фокусирам, има един наяден Джейс, един Ренектон, който може да изпутя. Тимфайтове, брате, тимфайтове. Да, бе, тимфайтовете, обаче, добре, окей, нека се съсредоточим върху тимфайтовете, да продължаваме да виждаме тази добра игра от страна на Ли Сина. Интересно, да. Не, от страна Ли Сина е добра играта, често казвам. Не съм съгласен, имаше доста ми сплеве. Имаш, само да. Само долу, когато Ренектон, но нека, да, момента, да, съм, нека в момента да коментирам. Ето ви този пок, за който си говорим, и казих си, Джейс имат адски много пок. Мислите обаче... Да, не знам този ултимат, защо е, беше? Е, за Vision или? Може би за Vision по-скоро, да. Може би, да, за Vision, да. Защото предполагаш, че може да се стакнати, може да се стакнати тук. Да, а я да видим само Варус какви предмети има, че няма не сме го коментирали много отдавна. Нищо интересно. Нищо стандартен билд. Не съм съгласен, че е страната. Уиспър. Infinity Edge се купува. Да, след, веднага след Кинга, нали? Но може би е добър Уиспър в момента, защото целият отбор оръсва армор, както се вижда. Да. Смисъл всички са стабита, а и Ренектон има поне 200 армор. Да, бе, аз точно това ще я така, че при условие, че всички ръсват армор е напълно. Ето, Ренектон, да, има 215 даже. 215 армор. Но виждате този полк, не прави толкова много демидж, защото няма Last Whisper, точно този Oracle забави Last Whisper на мида на петима приятели и това доста коства на техния отбор. Виждате, че Джейси полка, макар и толкова не прави толкова много демидж, колкото се изисква, дори полка на KZX, който е само си Last Whisper, прави повече демидж. И това е доста голям проблем в момента за петима приятели. Да, ето Initiate, обаче, много, много добър Initiate. Наистина, беше много добра. Мукнат. Много добър скок с рана на Нектон и много добър фолк с рана на Джейсът, Флаш, EQ пусна, много добър клинъп. Човече. И това е търнараунд, много добър. Човече, на филе. 5 за 1, не, всъщност дабл кил. Дабл кил за Казикс, аз дабл кил че... за Казикса, да. Казикса ще не трябваше да остават много малка, доста, да, дори не малка, доста голяма греша страна на Сонта и Ренектон да останат, те бяха на 5% кръв може би и останаха. Не знаено защо, може би ги беше страх, но Малзахар и Езрел бяха на фул, не разбрах защо останаха. Даха да. два фри кила, но все пак много добър и точно за този тим файт на Team Omicron говорих. Ауето, което имат, много лошо се бяха стакнали петима приятели. Че, че сега зачета, брат, това момиче ми каза, че Зинга изригна въртле. Да. Не, чай, че. Ама не, бе. Моля те, момиче, стрима, остави го за малко. Не, тя не ме закачва, още да се закачвам бе мен. Какво ти стана? Нека обаче се върнем на този перфектен инишиет. Страна не бързна да го обяснявам вече. Добре. Еми добре, аз какво да направя? Мен ми е интересно. Много добър беше инишиета. Слайс на Дайс на първо на крип, след това върху 4-ма герои. Джарва моментално последва с Флаш, EQ. И това дава възможността, бяха, както казах, бяха много лошо стакнати на едно място в петимата. И Джарван затвори 5 човека и това подпомогна най-много, защото Малзахар ще пусна W на 5 човека, което прави процент демидж. Езра лут на петима, Сонта лут на петима и Кют на Малзахар също дари 5 човека. Да, общо, а и както видях, целият демидж както... Не, нищо. Мислех си, че стане нещо, но не стана нищо. Целият демидж беше много добре изигран, много добре изигран от комп. Много, прекалено много кулдауни си хъбят за тази сон. Не смятам, че Варус от имата беше нужен,
Но все пак Oracle, прекалено много ултимати според мен са Уест Хъм. Могат дори сега да се бият според мен Team Omo Combo. Сонта няма, но все пак доста, както как, няколко пъти вече доста ултимати са Уест Хъм. Да, а това, което ще я да ти кажа, като какво мога да отчетеме това отиграване на двата отбора, като по-скоро като мисплей на, много... на приятели или много добро решение от страна на... Двете по-малко. Това обаче е много голям мисплей според мен. Този барон е прекалено голям форс. Ето както виждате отново, фокусът, виждате, трима човека, той е адски голям, много голям мисплей. Ето тези барони губят адски много, както виждате дори в момента, напред бяха доста петима приятели и в момента играта е even. Even, да. Даже ще вземат тези мисплея, ще видим. Казих съм, просто трябва да си плюя на петите. Виж си чата, братле, знам, че искаш да го видиш. Казих се мъртв обаче, ей се това и този барон, този барон, знаеш брат, и барон на 32-та минута за Team Omo Combo, аз мисля спра да коментирам Зинга. Не, братле, защото хората знаят, че... Знаят, че съм ценител, брат. Това сигурно. Знаят, че съм ценител и сега предполагам, че сега това е някакво момче, което се опитва пък да ме гаври, брат. Много лев. Както и да е, нека наистина се върнем към играта. Значи наистина, ако не си ти, човече, няма да кажа нищо смислено по тази игра, разбираш ли? Но важното е, че се справяме перфектно според... Справяме? Че се справяш перфектно. Добре, нека и аз тогава се включвам коментара. И сега, ето е невероятно отигравано страна. Джей ще вземе синия си бъв, което означава само едно, че той му трябва син бъв, за да си регенва маната и кулдауна. Изчерпах се, братле. Давай. Поредния барон, който трябва игра за даден отбор, как се видя. Трябва в момента да търтълват отбора на петима приятели, просто да полкват, не могат да вземат straight fight. В момента няма просто как да се случи. Езра взима червена. Ако искаш ела ти на чата, аз ще седа там. Защото ти така ме гледаш като баща ми си, чувствам се някакъв такъв наказан, брате. Ти поправиш аз докато говоря, за гърба ми ли говори? Не, просто така гледам, брате, някакви розови писания, брате. Ето ги полковете, брате. Полковете? Полковете, брате, на кой? Наказих си на Джейс. За дънк се питава. Да, се, не разнива на мен и после ти на мен се сърдиш, разбираш. А защо? Обясни ми, що има три ларда в този краст. Два, вече два. Бяха три. Защо слагат пинк ларда да ларда? Ама защо са два? Има ли някакъв смисъл? Защото това е бил зелен ларда, видя ли се техни ларда са пинк ларда, за да нямат вижен отбора на петима приятели. Окей, сега ще не го убие топинг. Защото това е зелен ларда. А, той е зелен, да, не видях, извинявай. Но виждате този сич от страна на... на Omo Combo. Трябва просто да полкват, да търтълват и да полкват. Не трябва да остават този... Това не прави достатъчно демидж, вече Джейса много лошо го хванаха на 2-3 пъти. Да, не успя да реализира. За мен най-големият проблем беше този Oracle, който закупи. Той му дилей на Last Whisper, може би 5 минути. И това беше най-големият проблем за него, защото в момента, след като сноубълна толкова много, в момента не се усеща неговия демидж, а той... Беше наистина много, как се видя, early mid game-а. Няма какво да направят отбора на петия приятел, освен просто да търтават, да чакат барони и да полкват. Дали искаш да гледам и чата, не мога. Така... И сега виждаме, че отбора на Omo Combo се опитва да влезе мид. Да, но имам прекалено много полк. Да, прекалено много полк, който въпреки, че има малък демидж. Не, аз това, май, сега, сериозно, братле, според мен, моето непрофесионално мнение е, че изпусна момента, в който трябваше да използва толкова по-напред положението си Джейс. Да, този Оракъл. Той определено... Спринахме го доста пъти, този Оракъл за мен беше най-големия мисплей на играта и разбира се, Барона. Да, Барона, в смисъл, такива неща се случват на моите лиги, бе, връзка. С по-композиция, това за всички биори, с по-композиция срещу all-in композиция, никога не правете барон, независимо колко гост е напред, защото това може да ви коства играта, както в момента не е... Играта още не е свършила, разбира се, но виждате по брата, който направи този един барон. Толкова много доминантност имаха петима приятели, в момента не могат да си излязат от базата. Чакат точен момент,
Дали ще го Ломбо чак това, че? Според тебе има ли смисъл сега от този пол, който правят Ломбо Комбо? Няма, както се вижда, топ лейна се пушва, ботъм лейна трябва да се изчисти, може би трябва да ти... Няма къде да ти, трябва някъде да пушнат, за да могат да вземат инер търет и да вземат и инхибитор, но просто... Аха, чак сега, ето забележка към тебе! Като говориш, ето, повече нещата, които говориш, така като търтъл и търна, така много хора, които не ги разбират. Добре, търтъл означава си базата, като си назад и да бавиш барон да изтече. Какво друго? Друго търтъл означава е такъв да се съсредоточиш и максимално да се раздадеш. Да, ама говоря ти чисто функцията, не е буквалния превод на израза. Не трябва да се съсредоточаш, просто трябва да изчакаш да свърши барона, за да може да сте на еднакво ниво, макар че те пак не са... Да, и да си фарми керито. Да, се фарма. Я всъщност, я кажи CS на керитата. Ми, те знае, водиш малко, Маускар също обърнаха с CS, единствено, който води Казикса, ако си спомним, че Джейса беше с 50 CS напред пред Маускар по едно време. Mm-hmm. Но точно това е, че този полк сетъп, който беше толкова силен, загуби силата си с мисплеовете, които направиха от петима приятели. Аз отговорих тук на един въпрос, дали ако се наяде много Казикса, мога да обърне играта и отговорих да. Или пак не. Много зависи, както казах, имат локдаун, Маускар е точно пик заради Казикса. Имат локдаун, с който могат да спрат Казикс. Един грешен мисплей, ако Маускар отне този Казикс, независимо че има Guardian Angel, може да го убият и след това пак могат да го убият след ресета, след респана. Плюс това се вижда, че Казикс още следва едно готуши, няма Mercury Threats или нещо, което да му дава бенефит. Според мен Mercury Threats е най-добрият айтем за него. А и как Молов Малмортис също му трябва. Ето тук имаше лека флек енгейдж от страна на Казикс. Много голям мисплей, не знам. Тази сона ще даде фира. Тази сона, много голям мисплей от страна на соната, не знам защо, но там не се разбраха. Казик скача на керито. Да, има Guardian Angel. Дали ще успее да избяга Ezreal? Да. Наистина, доста all-in. Да, ето че и Казди... Лопнаха обаче Guardian Angel, но Ренектон е тук. О, този Казик с човече. Този Казик е мъртв обаче. Ренектон просто е too damn big, бро. Да. Ренектон дойде след файта и както видяхте, клинъп на перфектно си изигра. Знаеш кой да фокусира на правилното място? Лен на стъна върху да. Джейса. Може ли да му видим ника само на Ренектона да го шел да отнеме? Олимпс. Това точно как, това е единството момчето, за което съм чувал от всичките тези. Mm-hmm. Но да, наистина много добре игра, цяла игра. Доминираш си линията? На правилните моменти, може би той е човека, който върна отбора си в играта с този да, шест на мис. Мисля, да. Разбира се, нека не забравяме и Джарва на неговия флаш ултимат, който направи флаш еки ултимат. Да, всъщност да. Те двамата върнаха отбора им в играта. И разбира се, мисплея на тим приятели, който споменахме много пъти, но трябва да се споменава, за да не се правят хидрески от други хора. Не правете барон, когато сте полк сетъп срещу all-in отбора. Да, и не дейте да си купувате Oracle, когато си мислите, че сте наядени. Да, когато сте сноуболнани. Продължавате сноубола, но по-добре купи саппорта и да мисляте някакво ларда. Точно е сега ще кажа каквото казват те са сертози с човек. Това са двама кастери на StarCraft 2, да. Ти ги знаеш, им те казват, когато си напред, не дай да правиш глупости, ами направи така, че да си още по-напред. Oracle е добър за да станеш още по-напред, но не беше в правилния човек. По-добре да не се купат един-два ларда от лулото и да се събере за Oracle или да не купи един Ruby Crystal и да купи Oracle. Вместо Джейсън си забавя с 10 минути Last Whisper, това беше много голяма грешка. И не бенефитнаха от този Oracle, както видяхме, Джейсън беше убит от Ezreal Ultimate и да. Този Oracle беше за просто една минута в него и нямаше никакъв бенефит. Да, той също даже не изчисти едно марче. Може би изчисти, но прекалено малко и въобще не... Ето обаче, ето този Oracle сега не знам, е полезен. Не знам, това ще го хвана тук. Не, отказа се, усети се може би. Имат ларт, разбира се, видяха ли как чакат Варуса и Джейса, може би за това не къммитнаха. Не скочиха. Не скочиха. А? Скочиха. Затова казах как скочиха. Ей. Знаеш. Искам да видя обаче дали ще направят същата грешка, като има приятели, дали ще се стакнат едно място както преди малко. И дали ще могат Ломбо Комбо да направят същия плей, както преди малко. Да, това предразполага и самия лейн, като се замислиш, точно тук се стеснява. Ами да се събират на едно место, да, което е глупо. Така. Но те нямат много точно тук да ни изчезват. Те трябва да пушнат. Колкото по-лейт гейм става, толкова по-скоро за мен е по-лошо за тях, защото те нямат хард, някой да е супер тенки.
Айзрел, колкото и да не е late game carry, има Буби от Айзрел, много добре знаем какво прави. А и както се вижда, момчето е почти завършил Буби си, не прави, не знам. Много интересно, липсва един предмет, който е много важен. Не знам защо не го е направил. Кой? Тук пропусна да кажеш за кой говориш, братле. За Айзрела. За Айзрел, да. Кой предмет го няма? То, където става едни ледени етки. Не, има го. Jesus, пак ми излезе гото. Кой? Сноубол е когато си доста напред в играта, примерно си 5-6 кила и 6-7 хиляди голд. Това означава сноубол, да си спече, да си доминираш доста играта и това означава да я сноуболнеш. Да, да я сноуболнеш играта, той е ефекта на снежната топка. Колкото повече се завърта, толкова по-голяма става. Тоест идеята е ти да поддържаш... Тоест да се стараеш да поддържаш максимално много това, което си бил напред. Тоест да го използваш максимално, за да станеш още по-силен, а то още по-слаб. Въобще изключително интересен човек съм бръклен, не мога да повярвам. Да видим дали ще има втори... Това ще е бейт за барона, което е много, много, много добре. Трябва да бейтна според мен, трябва да го правят. Ето го и... Но, това беше малко тъпо, братле. Да, просто трябваше да уарне в според. Да, просто мен. Да, слушай. Но и с плеери, знаеш. Много голям мисплей, наистина. Да, си им чувства, че това момиче шайса ни гавари, братле. Тоест не гавари мене, трябва някакво да гавари. Ето, поред, не знам, срещу полк сетъп, както срещу all-in сетъп, така и срещу полк сетъп, не е какво се прави, Брон. Трябва после да обясниш какво е all-in сетъп, но... All-in сетъп е това, което видяхме на мидъл, да скочат всичките с AOE композиция, това е all-in сетъп. Обаче ще взема Барона. Да, много, много голям сплит, не сложиха и ward. Сложих само един ward, не знам, защото може би нямат ward в себе си. Това беше... Лесина може да флашне и да смайтне. Но не знам дали има флаш. Да, има флаш смайт. Нямаха достатъчно лардове, може би, но има сайдстоун Лисина, не само луто. Според мен имаха достатъчно лардове. Не смятам, че беше добре изигран тук, но... Нека, извинявам се само, че ще прекъсна, защото знаеш, че аз не мога да кажа нищо за League of Legends, обаче искам да отговоря на Александър Кош. Защото така малко отправя... Може би е мид плеера. Не, според мен не. И отправя така малко градивна, да го наречем, критика. Това, което искам да кажа е, че ние тук в нашия екип на Африка TV всичките сме националисти, си обичаме държавата, както историята и езика, но поради простата причина, че играта е създала такива изрази като сноубол и... Това е Александър Матео, според мен. Значи, да, не искам да... Ако си ти, няма ти се обяснявам, но ако не си ти... Също си да си ти, пак ще ти обясня, нали, за да белким да закачим нещо, нали. Но идеята е, че ние не го правим нарочно, нито искаме да убиеме български език, напротив. Напротив. Нали не смятам, че трябва да убиеме Кюсте, Бастун, Цървул, това са много готини и звучни думи, братле, които, макар че те са, за съжаление, повечето са турски, но има много готини неща, които са български, които ги използваме, но за съжаление в Лига в Legends не мога да кажа, о, той направи първа кръв или... Не, Господ, можеш, ти си но... Господ, братле. Или нещата ще снежнотопкира тук. Да, да, нещата ще снежго... Не мога да... Снежнотопкира. Снежнотопкира до тук. Да, нека се фокусираме в играта, това че да прави какво ти иска. Не, бе, не, просто... В смисъл, доста сме говорили вече за тези хора. Хейтери има много, всеки има право на мнение. Да, а и също... Има тимфайт, брате, има тимфайт. Да, момичето го каза най-добре, понеже играта на английски, няма как да я коментираме перфектно на български. Да, явно... В смисъл сета. Да. Сета. Да, просто логика, която е готина. Да. Ето, Ренек, тона, братле, сега ще има пивата, братле. Джарвана. Искам като Тирбушон, братле. Джарвана не можа да сходи... Лулото го фокснах, обаче много странно. Джейсън е фулкръв. О, ето Тирбушон, братле, обаче, изпарява. Умря, казах се, дропнах му GN и това е вау. Адски много демидж. И това е много добър клинъп. Ренектон просто е ужасен тази игра. Да, не се е ужасен. Ренектон е... Той сте даже сега, гледай го, бие две да, кури, да кажем, да, like да кажем на български за това момче, не спираем. Да, той е не спираем, човече, да, той е... За да е доволен и това момче. Той е много добър. Той е не спираем, това е точно дума. Той е не спираем. Нека да не казваме unstoppable, знаеш. Не, unstoppable. Ето го сарендера, да, видя се, точно този... Не спираем. Не, всичко наведнъж сетъп, да. Не сетъп, всичко наведнъж отбор. Не, всичко наведнъж.
Да, всичко наведнъж отбор, брат. Всичко наведнъж, не знам. Всичко наведнъж отбор се показа. Това звучи като някакъв. Да, такъв ромски български. Всичкото. Всичкото е роми, да, да, да. Но видяхме много интересна игра и видяхме как един барон може да тролне играта и ми изправя като. Орък ли, да? Барон тролне играта. А да, барона изхвърли играта, не, загуби играта за петима приятели. Барона прецака играта. Не, моят израз беше по-добър. Добре, окей. Изгуби играта за петима приятели. Ето даже така, Годлайк е направо бог, братле. Не, бе, като Господ, като Керхай, братле. Да, като Джис. Като Хесус, братле. Като Исус. Като... Да, знаеш. Джейс е направо бог. Джейс си игра на усо. Според мен Джейс беше дай, най... Дай, Павел изгаври. Според мен беше... Ето, инвайтваме за някакъв турнамент драфт. Може би това е следващата игра, която ще гледаме. Да, ако можеш само да ни, да ни просветли... Кои игра? Сега се посилиха за Винербърк. Така си, братле. Може ли ти да го коментираш? Да, да. Come with me. А, добре, ти имиш тогава, добре. Не, смисъл, искам да го коментирам, че се казвам. Що? Искам. А, искаш така ще ли? Само, не знаеш. не знам, братле, ти от 40 минути ми говориш някакви неща и ми казваш, знаеш, аз не знам, братле. Мисъл наистина. Знаеш. Знаеш. Добре, окей. Ти момбо комбо и да кажем така ще отбора, защото не знам кои са те. Да кажем така ще отбора, защото така ще един... А, Духчо го знам, бе, братле. Духчо знае си го, брат. Да, чувал съм го. Брат Волпа върсъс Тим Момбо. Е, да, Тим Момбо Комбо, да, които тук ще спечели, просто не знае кои са. Брат Волпа. Братва Опа. Опа. А, не, може ли да е на български? Братва много силна. Много силна, да. Не много силна. Прекалено силна. Свръх силна, брат. Да, свръх силна. Хипер... А, Тим Момбо Комбо какво правим, брат? Хиперболизирано силна. Тим Момбо Комбо какво правим, брат? Отбор... Ломбо... Не, Ломбо... Джаста Праста. Отбор Джаста Праста. Отбора на Джаста Праста и доста силната братва. Не, бе, братва опи, брат. Да, брат. Счупената братва, не може да ги кажем, счупената братва. Да, наистина. Знаеш. Чупите ми съзнанието, хора. Какво става, брат? Да. Знаеш. Ето Уники. Той е там. Той ни гледа. Как беше? Това съм аз. Не. Това съм аз за Дунк. Не. Отново сме тук. Това съм аз за Дунк. Или аз това съм за Дунк, не ще отвърна. Аз това съм за Дунк. Да, аз това съм за Дунк. Отново съм тук, аз това съм за Дунк. Да. Фул респект за Ники, знаеш. Залива се отзад с кола. Да. Трудно му е, знаеш. ESL Леопарда ми пише. Брат Вълпи, добре. Разбрахме. 100 000 човека. Виж, вече знаете. Така, това, което искам да ви кажа е, че явно аз така наистина повлях на стрима изключително негативно, за което много ви благодаря в кавички. Затова тук на моето място ще дойде моята половинка, моят любим кастър, ZUDUNG. Много яко от кампа. Нека той коментира този път, според мен. Да, нека той... Аз ще бъда на твоя пулт. Да, ти ще бъдеш на моя пулт, обаче аз ще гледам стрима и ти ако погледнеш чата, лично тук ще се появява. Нали за това е това, брат? Чукам на стъкло. Нали за това е това пулт, да гледаш чата, ама не да го гледаш през цялото време. Ама не, аз гледах, братле, и играта ми беше интересна, честно казвам. Хората ни се смяха достатъчно, нека цивилизовано приключим. Искат да останам между тях, ако останам между тях. Че са това момче или момиче, бътле, моля, трябва го изчислим. Не, момче го каза това. Брат, стани между тях. По-добре не, брат, знаеш. Знаеш сега. Така... Хаштаг too much home, брат. Да. Аре, с Дунк вече е готов. Давай, ти кому гониш, бе? Ти си нервен преди малко, брат, без този чат. Ще има пляс. Ти гледал ли си отвана? Да, това да не слепява. Те, чай да... Дай твоето. Добре, ето ще... Не, дай това, ще пише там направо. Добре, ето аз ви казвам чао. Е, това е моя аккаунт, брат, се научи. Ето аз ви казвам чао. Мога да пиша без да гледам клавиатурата. Мата ти се бати нърд. Защото съм нърд. Супер и нърд. Як. Нърд, брат, нърд.
Нърд, брат. Затова, да, време е да си постана от стола и да отида да изпия нещо студено. The fuck? Искаме само да кажем, че това е Коцето, който в момента каства брутална игра между Таки Мен и Дум Диабла. Дано не е момиче. Що? Еми, защото ще не може да е жалко. Какъв е то хейт към момичета гейм? Нямам хейт. Това каза... Не бе, защото да не е момиче, защото наистина Стаки Мен е с големи претенции, че е доста добър зерки. Ако наистина минутата е 300 и той все още не е победил момиче. И 45 са по-е назад. Да, и тук що бива изяден, защото... Бива изнесен, не изяден. Да, защото неговите инфекции... Ако е момиче, респект за нея. Ако не, пак респект за тебя, брат. Виж, аз почнах да говоря глупости и вие станахте 133, ама сега си тръгна и да останете 150, защото... Да, между другото, кажете на мама, тати, пати, знаете, рефлонирайте стрима. Да, това, което да, преди да стане и да дойде тук на моето место Зодунк, искам да кажа, че може да ни лайкнете нашата страница и да разпространите и добри думи за нашата прекрасна телевизия АФК TV, нашата дейност. След малко се логвам в акаунта ми и очаквам да видя много розови имена. Голям шаут-аут. Които да добавят моят акаунт. Писанчо. Не, Рисанчо, какво беше? Рисанчо. Да, да, знам, че си тя и се надявам да си тя, че ме мързи да пиша. Какво? Бе, брат, комуникирам си с хората, които ми гледат, бе, мен. Моля ли, аре, Зодунк, може да... Айде, Зодунк, айде, то как ме гони, ау. Просто отрусен, само съм ти набрал с който. Ау, пожелавам ти нон фест да се пази срещу.